Like Eurodeputat, I have engagement that investigates this is case. Yes, more perfect English from the Bulgarian Eurodeputat Nikito Barekov said little bit. Да, а сега още един култур. Че се смъчихме с този английски направо аз. Кой се мъчиме, Геро? Българските депутати говорят перфектен английски. Ето на Николай Бареков, например, пъпа му е хвърлен Бъкингамският. Там! От тук, Там! Заметни горе на България! чак горе. На главата на границата! Боже! Аз се чудя откъде милаха на аристокрация Бареков. Той било от пъпа. Правим включване от Европейския парламент с англоговорящият евродепутат Николай Бареков. Nikolai, why have you sponsored this event today? Yes, I'm a member in delegation for relationship between the European Parliament with Iran. I investigation issues in Iran, in government, in opposition. I know that we have very deep problem in government, in opposition. Иначе Кръстев, той английски мой като майчин, бе. Гледай как хубаво казва. Delegation issues. Той имаше предвид delegation, което значи делегация, и issues, което значи проблеми или въпроси. Марине, от сега ти казвам, ще ни трябва аналгин до края на видеото. Today we listen 1, 2, 3 voice from Iran opposition. MKO have a very difficult eyes many years ago. We know that MKO not a consistent opposition in this moment. Според мен с това Today we listen 1, 2, 3 voice. Бареков имаше предвид 1, 2, 3 свободни глас от иранската опозиция. А това, което чувате като MKO също се изрича MKO и е съкръщение на Муджихидине Калк Organization. Ако английската кралица чуе английския на Бареков, ще закрие Великобритания. Да чуем още от най-ценния български кадър в Европарламент. might prefer to method of relationship of action European Parliament and Iran is balanced peacefully. Today we listen different story from Iran, from Iraq. This is very important for me. This is my target today. Thank you. Не знам кой и по какъв метод е обучавал Бареков на Шекспировия език. Как кой? Той е един на езици властелин. Sometimes lose, sometimes win. Ицо, кажи ни, какво мислиш за английския на твоя последовател Бареков? Two parts. I'm talking before the game, 50-50. First half very good, second half I'm not like. Аха! Сега разбирам откъде е научил. We listen 1, 2, 3 voice. We listen 1, 2, 3 voice. Ей, гледай какви хора ни представя в Европа, Геро! Няма как да не прокопсаме. Един харизматичен млад лидер, който знае английски. За разлика от битата карта Станишев и от неграмотния Борисов, който не знае две думи на английски. Така, кажи му да си знае. Не го е срам премиера, да... Не знае две думи на английски. На нас в Европа ни трябва... Един харизматичен млад лидер, който знае английски. Който да громи без пощада конкуренцията. Аз, за разлика от господин Борисов, ще ползвам само едно място в самолета и едно място в залата на Конгреса, поради една проста причина. До мен няма да имам нужда от преводач. Аз знам английски. Представям си вече тандема Борисов и Първанов. Двамата сигурно знаят на английски общо една дума. Да влезем на самата конференция, където Николай Бареков продължи да смайва с лингвистичния си перфекционизъм. And last points, but this is the important points. Fight against the terrorism. Because terrorism is the threat to security, freedom and human values. Сега за тия, дето Знаят на английски общо една дума. разяснявам под Important points. Бареков имаше предвид important, което значи важно. Сиреч важните точки. А пък тук вместо treat Terrorism is the threat to security, freedom. имаше предвид threat, което означава заплаха. А пък тези човешки ценности And human values. се произнасят values, а не... Values. Like Eurodeputats,
I have engagement that investigates this case. I deep believe that our method for action will be peacefully and balanced. А пък аз deep believe, че наред с Ицо Стоичков, Sometimes lose, sometimes win. Вече имаме нов класик, чието слово ще ни определя като нация. Все пак, Like eurodeputates, I have engagement. да, поне докато му свърши мандатът. Всички добри ученици сега изучаваме чужди езици. Thank you. Малинко!